Говор с журналиста Момчил Инджов, журналист на Клуб Z, кореспондент на Клуб Z в Брюксел. Здравейте, господин Инджов. Утро. Какво можем да анализираме и какво можем да прогнозираме на база изборите в Нидерландия, резултата, който има там крайно дясната партия и доколко България се отдалечава в контекста на тези избори там от Шенген? Да започнем с това, че се подтакаме за Шенген. Това е нещо, което най-много ни интересува. Ние се подтакаме за Шенген най-малко заради това, че все още не се осъществила, доколкото аз знам, мисията, която Нидерландия официално поиска от Европейската комисия да бъде организирана в България. Мисията за установяване на факти. Това беше едно от условията на предишното правителство, което, нека да знаят хората, това правителство ще остане, докато бъде формирано следващото. Това е временно правителство, но не е, има разлика. Не е точно служебно правителство, като при нас. То продължава да си действа и може да взима решение. Това правителство включително може дори да реши в полза на България за Шенген. Тоест, изборите сега не са категоричната пречка и стопиране на България в Шенген. Може да го вземе настоящото правителство. Чисто юридически не са. Но все пак, такава партия, това е общо взето убедителна победа, макар и не с абсолютно мнозинство. В Нидерландия никога до сега в съвременната история никой не е печелил с абсолютно мнозинство. Винаги управлявал коалиция, но все пак имат с 10 или там колко, с 11-12 депутати повече от втората сила. Нали така? Да. Така че пак е убедителна победа. Казвам, чисто юридически не е пречка. Обаче другите партии, те общо взето така както говорят, изглеждат, че се опитат да направят един санитарен кордон около партията за свободата, така се нарича партията на Вилдерс. Не на свободата, а за свободата. Ще се опитат да направят санитарен кордон, но те няма начин да не се съобразят с някои от нещата, за които се бореше тази партия. И тези неща ще са, според мене и според мнозина, ще са точно в сферата на ограничаването на миграцията. Съответно вече и Шенген, който по някакъв начин е свързан, за голямо наше съжаление. Нещо друго, което е, не трябва толкова да се шокираме от тази победа, тя не е изненадваща. Вечерта преди изборите в Нидерландия бях в Европейския парламент в Страсбург и присъствах на нещо като коктейл с нидерландски евродепутати, където имаше и други нидерландски политолози, специалисти, анализатори, доста хора. И тогава вече се говореше, че може да спечели и Хеърт Вилдерс. Там проучванията се променяха, резултатът от проучванията се променяха буквално със всеки час. Няколко дни преди изборите за първа сила беше сочена новата партия на Питер Омзихт. Тя се нарича Нов обществен договор. А вечерта преди изборите на 21 ноември, вечерта, тази партия изведнъж се оказа четвърта. И трите партии си дишаха във врата една на друга, всяка с еднакви шансове да грабне победата. Тоест партията за свободата на Хеърт Вилдерс, коалицията между Зелената левица и партията на труда, чийто кандидат е доскорошния еврокомисар Франс Тимерманс, и партията, Народната партия за свобода и демокрация на бившия премиер Марк Рюте, която вече се оглавява от жена на име Дилан Ешил Гьос. Тя е от турско-кюрски происход, родена е в Турция, преселила се в Нидерландия на 10 годишна възраст. И хората общо взето бяха готови, още тогава казваха, че без да са сигурни, че ще спечели партията на Видър, казваха, че даже трите партии, нито една от тези три партии няма да направи коалиция с партия на Вилдерс. С партията на Вилдерс. Какво очакваме да се случи до края на годината, да припомним, по отношение на Шенген и България? Развоя на събитията за тази година, кога ще научим ние финално дали 23-та година ще влезем поне
както се шегувахме с други анализатори, поне с единия крак във въздушното шенгенско пространство. На 4 и 5 декември в Брюксел ще се проведе съвет правосъдие и вътрешни работи, още в първия ден, в четвъртък. На 4 декември, извинявам се. На 4 декември тогава са вътрешните министри и те ще вземат това решение. Нека да бъдем готови психически, то, така психологически да бъдем готови, то да не е положително за нас. Тогава ще научим. Това след е... това вече е Европейския съвет. Това е не другия, съвет, по-другия понеделник на практика. Много скоро, след седмица. След седмица ще научим. Понеже споменах мнението на различни международни наблюдатели и анализатори за това, че всъщност България може да промени своя подход и да не иска 100% влизане в Шенген, а да поиска първо да влезем във въздушното шенгенско пространство и вече следващата година да се борим с конкретни разписани дати, разбира се, да влезем и в сухопътното шенгенско пространство. Не. Как ви звучи това? Не е логично. Ние трябва да си се борим изцяло. Още повече, че в крайна сметка, макар че и ние да си имаме трески за дялане, нека не се лъжим това. Както виждате, ние ставаме заложник на вътрешната политика в не в една, в две държави, в Нидерландия и в Австрия. Защото така, да. Дори Нидерландия, дори да си представим, че Нидерландия, че дори сегашното правителство на Марк Рюте, който още не си отишъл, той ще се оттегли от политиката след като заведе властта, дори да си представим, че стане чудо и това правителство реши да ни пусне в Шенген, Австрия няма да го направи. Така че и там виждате каква партия на власт, да си припомним каква... Нали, те, и там има всякакви... и там има също проблем с миграцията. И най-вече има население, което негодува срещу тази миграция и хората и някои политици се опитват да играят с тези чувства, да не говорим, че и злоупотребяват. Нека си кажем и тази... Ние си ги говорим тези неща, господин Инджов, обаче ние сме на прицела и на нас не ни дават да влезем в шенгенското пространство. Така тази, е, на точка, така е. Ако 23-та година я приключим отново като не член на шенгенското пространство, изобщо можем ли да правим прогнози, че през 24-та това ще ни се случи? При така създавате се динамична винаги ситуация, прогнози, политическа в Европа. Винаги можем да правим, освен това, вижте сега, има и начини ние по някакъв има начини и ние да си покажем зъбите. Например, Марк Рюте, знаете, че не крие желанието, като че ли така е съгласен да се кандидатира за генерален секретар на НАТО. А защо не си показахме зъбите до сега? И пак давам пример с Румъния. Вчера цитирах Румъния отново. Румъния се закани да съди Австрия пред най-висшият съд в Европейския съюз. Ние защо не си показваме зъбите? А вижте сега, за какво да ги показваме? Ние сме вънка, а те са вътре. Разбирате ли? Това е огромното предимство, че те са... Ние искаме да влезем там. Така че ние по някакъв начин трябва да се... И Румъния иска подхода на Румъния е доста по-агресивен. Тук, вижте сега, тук една страна не може да направи нещо. Тук трябва или комисията, или Европейска комисия, или Европейския парламент. Сам не може да направиш нищо. Трябва комисията или парламента да са на ваша страна. Както знаете, че, например, парламентът беше отправил призиви Европейския съюз да въведе визи за щатите, след като не пускат България, Румъния и Кипър. Така трябва да стане по някакъв начин това и с Нидерландия, ако можем да разчитаме на някакъв ефект. Сами нищо не можем да направим, защото вижте сега, освен това все пак страните са на групички. Това е Европейския съюз, това не е щатите. Все пак тук има и национални държави, нали, има така, и отделни държави, има и политици. Сега този със сигурност Виктор Орбан е най-доволен от лидерите на страните от Европейския съюз. Със сигурност Виктор Орбан е най-доволен от победата на Херт Вилдърс. Нали, не се съмнявайте в това. Нали, оставете Марин Лю Пен, която не е на власт. Нали, важното е, че Орбан е доволен. Той винаги ще вземе някаква такава позиция, защото не знам дали знаете, но че заради Виктор Орбан може би има опасност да бъде отложено началото на преговорите с Украина и Молдова.
Така че всичко... такава информация така, че... наскоро, да. Исках обаче да ви върна на това, което споменахте. История ми се доста любопитно, защото цитирах и вас, защо не си показваме зъбите. И вие казахте, че това можем да го направим. Особено в темата, която излиза на преден план за желанието на Марк Рюте да оглави и да стане генерален секретар на НАТО. Не е само това. Не е само това. Например, как можем да си покажем зъбите, да? Обяснете. Румъния заплаши да блокира Австрия за НАТО, защото е възможно и Австрия да поиска членство в НАТО. Вие виждате Русия каква я свърши. Нали, знаете, тя искаше финландизация на НАТО, пък получи натовизация на Финландия. Финландия влезе в НАТО, дето цял живот имаше, дето поддържа неутралитет. Швеция след 200 годишен неутралитет, специални партийни конференции на управляващата партия бяха свикани, за да бъде решено да се кандидатират за НАТО и сега им предстои приемане. Тук пак Унгария се опитва да пречи, НАТО от страните, които се опитват по някакъв начин да пречат, нали, заедно с Турция. Така че има начин дори да блокираме кандидатура на Австрия за НАТО. Благодаря ви много, господин Инджов, за този анализ. Държим връзка с вас, както обикновено. Да видим какво ще се случи на 4 декември, уважаеми зрители. Тогава би следвало нещата да изглеждат много по-ясно и прогнозите или ще се опровъргаят, или ще се сбъднат на международните анализатори. При всички положения, сякаш процентите да бъдем допуснати и приети в шенгенското пространство са по-малко, отколкото другата страна. Сега...